тръгнала, бързо забравила за ръката на майка си и вместо по главния път минала през гората. Пътя срещнала вълка. Къде отиваш, момиченца? Вълкът пукнал по най-стрясната пътека до бабината мащурка. Когато стигнал, почукал до вратата. Кой чука? Кой чука червената шапчета? Отидете, моля. Да приемете и че ме се чуя твоя вратата. Вълкът се втурнал вътре, лъкнал бабата в бяла зеленичка, очакал нейната нощница, сложил очилата й, навлизал да пуснал в леглото й. След малко дошла червената шапчица, приближила се и яхнала. Виждам по-големи личка! Тук ти чувам по-големи личка! Рече, в това време наблизо минавал един ловец и той червените зъба, втурнал се вътре и убил вълка. Тогава ловецът се приближил до вълка, отворил черния му търпо и извадил там бабата и червената шапчица. Червената шапчица никога не разговаряла с непознати. Браво! Bim bam, buki buki bam buki, din krąg żaden wół.